и летях, плаках и се смях, греших и успях, трудностите ги преодолях, бах. И винаги ще бъда от тук нататък. Ви почвам с тежката присъда. Мисля, но не се и колебая. Ако искаш нещо, ти буташ до края. И независимо дали си за рая, дори грешките си мога да призная. Едната винаги ме притиска, защото е зле, че съм поел риска. Бейбе, риск беше, че те обичах и всяка вечер аз теб те закрилях. Ти ме предаде и сам ме остави. Всяка вечер челият съм в рани. Всяка вечер теб аз те мисля. Всяка вечер аз се колебая. Нашата любов щеше да бъде, бейбе, и то до края. Между четири стени сам самичък. Мисля, това ли заслужавах? Толкова обич си отиде. Не можахме да бъдем до края. Моето момиче щеше да ме заведеш мен чак в рая. Толкова обич аз ти давах, винаги всички предавах. Приятелите аз ги оставих, но теб, бебе, никога не забравих. Бачках много, за да имаме, никога не давах азам на беб. Слагах колкото мога на масата, макар и да нямаме, исках да сме двамата. Колко ли завист ние видяхме, колко пъти ние се проваляхме, макар и всичко това душите си никога не продавахме.